Първата революция в историята на човечеството е когато маймуникът е проговорил. Първата информатична. Началото беше словото. Много хора казват огъня, колелото. Не. Началото беше словото и то го пише в Библията на първата страница. Така. Значи, маймуникът проговаря. Това дава огромни преимущества пред всички останали живи същества на Земята. Динозаврите не са можели да говорят. И какви шансове са това? За предана информация през поколенията на огромни разстояния на други хора, разпространение на опит, преподаване на опит, умножаване на опит. Така че първата информатична революция е проговорването. Според специалисти педагози от световна величина, едно дете, за да има висок коефициент на интелигентност, защото най-вече за това сме събрали да се говорим тази вечер, трябва до 9-ти клас да е прочело поне 1000 книги по 600 страници едната. Помислете си по въпрос. Понятийният апарат. Та. Те и животни си разговарят, но имат 2-3 думи. Сигнал за опасност, нали? Сигнал за любовна мъка и няколко е такива. И щуролика си ги до там. Живеем в епохата на сурогата. На ментето на повърхностните знания. Повърхностни знания. Google културата. Walt Disney културата. Отгоре-отгоре малко повърхностни знания. Скоро ще имам милиарди излишни хора. Значи цивилизация започва преди повече от милион години, когато маймуникът е проговорил. След това започва. Овладяването на огъня, колелото, лостове, макари, механизми, прости и сложни. Така. Е, Никола Тесла в края на 19 век е мечтал да освободи хората от тежкия физически труд. Какво значи тежък физически труд? Ами, моят дядо, на който съм кръстен, в началото на 20 век, има един струк, който се върти на ръка. Баба ми Анна въртича кръка, значи въртича кръка, той пристръгва някакъв метален детайл на струга. Така се работи, така е била старата техника. Това е в началото на 20 век, преди 100 години, повече от 100 години. Така, та Никола Тесла е минал океана с един празен куфър, откраден му багаж, носа някакво нерешими интеграла в празния куфър и мечтата си е реализирал. Създал е асинхронен електродвигател и променливо токови електроразпределителни мрежи. Целият свят сега работи на това. Наистина освободил човек от тежки физически труд. Заедно с свети Майкъл Фарадей, свети Никола Тесла и свети Хенри Форд освобождава човек от тежки физически труд. Обаче това има и странични ефекти. В момента има 1000 пъти по-малко коне, отколкото имало през 19 век. Значи физическият труд, човекът е отменен, има си машини за това нещо, има даже такива, които на автопилот работят, без командир, без човек вътре. Е, това си има странични ефекти, разбира се. Та хора станаха по-болни, защото не работят физически труд. Но, това отношение вече има успех. В момента се работи по изкуствен интелект. Познайте кой ще последва съдбата на конете. Онези области на цивилизацията, които изискват монотонно повтарящи по един и същи начин интелектуални действия, хората ще останат излишни, като конете. Е, та днес сме събрали за това, как да не останем излишни и как децата ни да не останат излишни, как е тия прекрасни деца и тука, утре да имат бъдеще, а не да станат като ние коне от 19 век, които няма ги. Изчезнали са.